Христо, оти ти не ойдеш да си стушираш там. Знаеш шо убава е? Какво туширане? Блажо, аз мора ти кажа на тебе нещо. Аз ти стално сме били отворени. Ти знаеш ли, оти цело време, отколко сме дойдени в Америка, мене ме мача една енигма. Шо е това енигма? Енигма е тайна, бе. Тайна, що си я имаш от тебе и що не можеш да си я отговориш, що не можеш да си я отгонетнеш и после почуваш си немирен и после почуваш да трепереш, от що не можеш да си я разяснеш. Що си разтреперен това, бе? Що е тая енигма толкова пъти? Що чудим те гледам? Море, отколко сме дойдени в Америка, мене ме мачи, що майка тераме ние в Америка, разбираш? Како бе, що майка? Защо се подценуваш ти? Що мислиш, що ти само другите ликоват в Америка? Тук не претия на най-високо ниво от Сдружението на земеделците да видиме тази американския батък, що тайна е. Не ли го гледаш? Един батък толкав е, колко наш кара батък изгледа. Това хормон е ли се, що за утре на това семинар, че не кажат се? Оти се подценуваш толкова пъти, що Америка, шо е пале? Не, мене, ти се овошо, ме висни ми, створи ми друга енигма одма. Море, Блажо, ние да не сме влезени в политика случайно, бе. И камо среки у политиката сме ни немаше вака сега тук. Сега ни се падна воа. Тука сме дойдени, делегация ни изпратия на по-високо ниво да открием нещо за храната, да го подобреме нашия вкус, що е тамо. А утре па може, че ни се падне по политика. Сега това ни се падна. Уже 2-3 реконструкции на влада, тука че научим нещо язик, по последната реколта може и министри че натура. Не, Блаш, ти можеш да още министри, аз съм това. Абе ти, не бе, абе ти гледаш и аз колко ги видам нашите политичари, бе, това чудо бе, колко им поставят некое питание, овакво, онакво, одма отговара, бе, одма. Еми, како мислиш ти, тая работа трябва си... Море, мене да ме питат как и се сбръкам, бе, разбираш. Се сбъркаш се, а ти не си услиш лифман, видиме мене. Кой знае колко са, не случайно ставени тия луги, политика да водят, бе, научиш тука, джиги, миги, английски, жу, те турат министра ми. Човеците сите се изредия, аз си ти останава, бе. Не съм ке ти се падне на тебе и на мене, редо ке не дадам. Како, ке му отговоря, разбираш. Море, ти гладен ли си? Каков гладен на мене, покна ми главата от енигми тука. Абе, дай да излезем надвор тука, си излофтираш в Нью Йорк, който видиш тука, женски, машки тука, след измешава, ги забравяш и енигми, дай да апнем нещо такова, човеци, бе. Имаме пун пансион тука платено по 3 оброка, за 2 салата е вечерата, не ли можеш да издържаш толкова? Улов ли си, бе, за 2 салата, сега ако не апнем нещо тука, готово мислям, че се стопам, бе. Дай да одеме негде, дай правим и душто малко са. Ти кажем най-искрено, на мен не ми се яде, а башка нек не видях, тука има на сендвичара доле. Тук отма на тротуара, пишува хот-дог. Иди вземе на сендвич, тама и се прияде за вечерата, после ки си апнеш. Шо е това хот-дог? Море, пракят на Америка, ти не знаеш шо е хот-дог. Знаеш шо е дог? Дог е куче, разбираш. Куче, хот-дог. Значи, куче, топло ти го дават. Ти улъв ли си, бе? Аз куче да ядам. Шо сборуиш ти, бе? Види го, бе, ти какво от Марс да спрямо, това е Америка тук, бе, американци са стручаци, все знаят да спрямо, това куча, ама американец кога ти го спреме, това е, що ти разправям, сите ядат, това е, разбираш са, ти се не даде най-паметът тук в Америка да кажу, що да ядат. Иди апли, като ти го пробах, кот, бачка, да хор, неки мес, не съм гаден, като си я чекам вечерата. Куче. Хот-дог, не е какво кай нас, значи топло. Не, кай нас, колко дават негде сендвич, гладен, колко тук, разбираш. Това все е топло тук, все е наместено. Кой знае колко не имаше лигми, разбираш. Хот-дог, а? И шо? Топло куче? Топло куче, разбираш. Так ще да пробваш ти сега малко. Нека да пробвам аз, кажах ти, ке чекам вечера. Злоти, шо? Е, бати късмето, шо? Шо ти е, бе, разбираш? Шо? От толкова куче, види на мене, шо ми се падна. Ева, Блажо, разбираш. Шо има връзка? И това е мускул, бе, разбираш. Ако е убаво, спремано, ако... Може е пушено, може...